Здравейте на всички! Вие сте с мен Елина, работник на светлината. Днес ще направя видеото за призив молба с благодарност към Твореца. Запалили сме свещичка за Твореца, призовали сме го и започваме. О, Творец, Създателю наш, ти, който всичко чуваш и виждаш, що случва се по тази земя, свещица паля за тебе аз сега и те моля да ме водиш по пътя. Амин. Не е лесно да си човек, Отче, затова пази ни от греха, пази ни от изкушения, пази ни от материята, пази ни и от суета. Моля те за Твоята подкрепа и защита велика. Ти опора си ни и щита. С любовта си окрили ме, в светлина поведи ме. От зло те моля, избави ме и към себе си приближи ме. Аз благодаря за любовта. Аз благодаря ти, Творец, че тя осветлява ми деня. Аз благодаря за тази Твоя любов. Уповавам се на Тебе и на милостивия Ти покров. Аз благодаря, че молбите ни чуваш, че душите ни с любов и светлина лекуваш. Ти изцели ме, о, ти обнови ме, о, ти защити ме, о, ти поведи ме. Аз благодаря. Творец, моля те, от мен злината и мрака премахни. И моля те, карма нова, да не трупам, ми помогни. Нека в лекота, нека с лекота да живея, нека да се радвам, нека песни да ти пея. Аз благодаря, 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 че ти сторваш за мене това. Благодаря. Амин. Това беше, мили мои. Довиждане, дочуване и останете в светлината.